Основната цел на моята лекция е да променим начина си на мислене. Един добър пример за това е наполовина пълната чаша с вода. Някои ще определят като наполовина пълна, други като наполовина празна. Подобно на това, както гледаме на тази чаша, така зависи от гледната точка как описваме определени биологични процеси, които протичат в почвата. Изключително съм щастлив да бъда тук тези два дни на Академия за фермери, защото всички можем да споделим знания и опит, да обсъдим грешките, които правим и как да се справим с тях. Седейки заедно на една маса, можем да намерим решенията и това ме зарадва много. Ние постоянно растем и развиваме нови решения. Всяка година се стремим да разработим нови начини за решаване на проблемите на земеделците. В този контекст, през следващата година ще представим три нови продукта в България. Два от тях са Bactophores Roots и Bactophores Plants. Първият е разработен за борба с кореновите болести, докато вторият се използва пролетта срещу листните болести. Третият продукт е базиран на въглерод – Mr. Black. Той се фокусира върху хумуса, органичната материя. Разработихме този продукт, за да подобрим съдържанието на хумуса и така да подобрим почвата. Този изключително прецизен продукт е резултат от нашето усилие да направим промяна.